Здравейте, приятели! Сега искам да обсъда с вас едно нещо, което в колата седи от предния капак на една пръчка в двигателя и трябва това нещо, пръчицата, да се проверява от време на време за масло, дали има на нея най-долу. Сега идеята ми е все повече хора да се замислят на това дали трябва да има масло в колата, дали трябва по-често да се проверява това масло в колата, кога трябва да се проверява това масло. Аз да ви кажа, маслото в колата е много важно, даже най-важно. Едно от най-важните неща. Затова е хубаво да се проверява. Аз под наклон си държа колата от време на време, така предницата нагоре или надолу. И сега се чуда, трябва ли да проверявам маслото, когато колата е под наклон? Или не? Как мислите? Трябва ли колата да е загряла? Или трябва да е стинала? Кога се проверява това масло? Много интересно. Аз го проверявам когато след наклон или под наклон и не мога да разбера защо не ми показва правилното. Кажете ми сега вие как си проверявате маслото на колата и кога? Дигнете палец нагоре да ми харесате това видео, защото е полезно за повечето млади шофьори. Абонирайте се за моя канал и все повече и повече ще виждате Дино как задава такива интересни въпросчета и съвети дава, дига веждата и потегля напред. Слага колана. Чадим където слага колана и пали колата. А не пали колата и тогава слага колана. Първо слага колана. Поне Дино така прави. Обичам ви, до скоро!